Българските пещери. В България има няколко хиляди пещери. Благоустроени и достъпни за всеки любопитен турист или първични, в които се влиза само с специална екипировка и квалифициран водач. Разходка или екстремен спорт, опознаването на пещерите крие особено очарование. Една от най-интересните и популярни пещери, разположена на 16 км от град Враца, на територията на природен парк Врачански Балкан, е Леденика. В предверието й всяка зима и пролет се образуват фантастични ледени фигури. Следващата зала е наречена концертна заради отличната акустика. В нея живеят 53 животински вида и има малко, не много дълбоко синтрово езеро, което според едно поверие изпълнява желанието на всеки, който потопи ръката си в него. Истински рай за спелеолози е пещерата Сеева дупка. Тя се намира край село Брестница в Северна България. През обраслия с папрати вход се влиза в зала Купена с огромен сталактон в средата, напомнящ купа сено. Втората зала, Срутището, е обсипана с скални късове, образувани по време на земетресение. Човешкото въображение е безкрайно и е нарекло пещерата в триградското ждрело на Родопите Дяволското гърло. Тя е получена от река, падаща под земята от 42 метра височина и образуваща огромна зала, в която може да се побере цяла катедрала. Това е най-високият подземен водопад на Балканите. Легендата разказва, че именно тук Орфей е слязал в подземното царство на Хадес, за да търси Евридика. Повиеща се нагоре стълба се стига до естествения вход, който наподобява дяволска глава и е дал името на пещерата. Ягодинската пещера се намира в южните Родопи, на 3 км от село Ягодина. Дълга е 10 км и е разположена на 3 етажа, като само най-долният е облагороден за туристи. По 1100-метрова пътека се преминава през безброй скални образования. Форми на животни и фантастични фигури именуват отделните галерии. Дядо Коледа и Снежанка, Пижо и Пенда. На първия етаж е открито древно селище от 4-то хилядолетие преди Христа. Населена в древността, днес Ягодинската пещера и съседната, наречена Темната дупка, са сред най-интересните туристически атракции в региона. Безспорно пещера Магурата е истински уникат. Тя се намира на южния склон на Рабишката могила край Белоградчик и е една от най-големите пещери в България. Първата от залите и триумфалната зала е обитавана още по времето на ранно-бронзовата епоха. Тук са открити основи на жилища, пещи, ножове и накити, изработени от камък, кремък или кости на животни. Таинствената галерия е автентична изложба на скални рисунки, които са създадени с прилеп на тор. Открит е и слънчев годишен календар от късния неолит, който с невероятна точност и прецизност следи смяната на годишните времена. Животът на древните хора ни вълнува и днес, най-малкото за да открием материални доказателства за еволюцията. В пещерите Бачо Киро до Дряновския манастир и Деветашката пещера край Ловеч също са намерени останки от древен живот. Пещерният туризъм е особено изживяване. Той насища сетивата с причудливи форми, разказва древни истории и поднася емоции, които се помнят цял живот. Остава само да го изпитаме.